И поглеждаме към една друга ситуация, която следим с така и тревога до някаква степен по отношение на западно-нилската треска, след като стана ясно, че два от трите установени случая на заразата у нас вече са факт. Здравните власти предприеха мерки за ограничаването. И според главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, пикът на треската ще бъде през септември. Какви са здравните мерки, които влизат в сила? Репортажите на Ана Карадакова. За последно, западно-нилска треска е доказана при пациенти у нас преди 6 години. През 2018 година имахме 15 случая. Така че има години, в които се повишава заболеваемостта, но тук е въпроса и да се търси заболяването. От началото на този месец обаче положителните проби са 3. Според специалистите, основният начин за пренасяне на екзотичен вирус у нас е след пътуване зад граница, какъвто е случаят на 74-годишен мъж от Хасково, живял 3 месеца в Гърция. Там получава оплаквания в началото на месец август. Около една седмица не се чувства добре, поддържа една субфебрилна температура до 38 градуса, болки по мускулите, решава да се върне в България. Хоспитализиран е, но с диагноза бронхопневмония. След лечение с антибиотици е изписан, но симптомите продължават. Ново изследване показва западно-нилска треска. Пробата от Хасково се потвърждава в тази частна лаборатория в София, където се изследват около 10 души месечно. Пациенти, идващи от ендемични региони, с изявена клинична картина на суспектна за западно-нилска треска. Другите два доказани случая у нас са от София. И двамата, мъже на над 60 годишна възраст, приети в болница по спешност. Не успяват обаче да преборят вируса. Нито един от тях не е пътувал в чужбина. В над 80% от случаите западно-нилската треска протича без симптоми. Заради двата смъртни случая и очакването, че ще има и други заразени с западно-нилската треска, се проведе спешна среща на здравните власти в София. Получихме и допълнително предписание от Столична регионална здравна инспекция, което е да направим допълнителна обработка за комари в 7-дневен срок след приключване на задължителните обработки. За новините на Нова, Анна Карадакова. И така, доктор Трифон Вълков е тук при мен, добре познат на всички вас, експерт и инфекционист, на когото разчитаме в подобни ситуации, когато възникват такива доказани случаи, то смъртни случаи имаме, за съжаление го казвам. Жертви на западно-нилска треска у нас, обсъждат се извънредни мерки в София. Вчера чухме част от вашите колеги, които също изразиха становище, дадоха препоръки на нас като граждани, какво можем да направим като превенция. Искам обаче малко да подредим картината и да говорим трезво, без да всяваме допълнителна паника. Това нещо ново ли е като заболяване? От гледна точка на появата му в България, че не е нова западно-нилската треска като заболяване за света, не е. Въпросът е като явлението у нас така ли? Или просто до момента всички случаи, които евентуално е имало, а не са били доказани, бе не са се проявили толкова остро като симптоми, за да бъдат изследвани и да се упоменат в информационното пространство. Добре дошли. Благодаря ви за поканата. Добро утро на вас и на вашите зрители. Две неща, може би така в контекст на това, което вие казахте, за да може да стане ясно и да не се всява някакъв вид паника сред населението. Първо, и на мене често му питат в това нещо, това е дали не е поредния вирус, който излезе, поредния вирус създаден някъде и пуснат някъде. Тук бих искал да кажа, че няма такова нещо. За науката този вирус е познат от далечната 1937 година. Отхвърляме конспиративните теории. Абсолютно до тук с конспиративните теории. Този вирус като представител на едно по-голямо семейство, известно като флавивируси, е разпространен още при самото откриване в държави, които са с тропичен и субтропичен климат, но поради смяна, ако мога така да кажа, с времето на климатичните условия, се създават предпоставки неговите резервуари и вектори, т.е. резервуара и причинителя, в който персистира този вирус и вектора на тази инфекция, да разширят своя ареал на разпространение. И така не само България, ами бих казал цяла Южна Европа попада в този списък на държави, в които тази инфекция би могла да се разпространи. Съдейки по това, пак казвам, че и вектора, и резервуара на тази инфекция са на лице. Вектор съставляват някои видове комари, както вече е известно, основно от род Кулекс и от род Аидес. Последните бяха доказани преди години още в България. А основен резервуар съставляват над 300 различни вида птици.
Като тук това, което е важно да се знае, че за да се получи някакъв вид трансмисия, да се получи някакъв вид заразяване, това трябва да стане с комар, който едновременно има способността да инфектира, т.е. да смучи кръв както от птицата, която съставлява резервуар на тази инфекция, и респективно върху човека, за да може да предаде тази инфекция вследствие на този акт на смучене на кръв, за който говорим. За описаните родове комари, за които говорихме, те притежават тая способност, като може би също важно да се отбележи, че един човек, който е инфектиран, практически в общия смисъл на думата, не съставлява риск за останалите. Тоест, инфекцията... Не се предава от човек на човек. Инфекцията може да бъде предадена от човек на човек, но в малко по-така различен смисъл, ако мога така да кажа. Да, как? Само при кръвопреливане, ага, от заразен човек, може да бъде предадена при трансплантация на органи, може да бъде предадена от кърмеща майка на бебето, т.е. с кармата, и също може да бъде предадена от диаплацентарно, трансплацентарно, от бременна жена на плода. Това са случаите, но по въздушно капков път инфекцията не може да бъде предадена от човек на човек. Т.е. не е по подобие на други вирусни инфекции, като грип и като COVID. Сега, не искам да гледам в никакъв случай на жертвите като статистика. И това е моето усещане още от COVID-пандемията, защото в един момент се казват ни числа, все едно са нищо. Това са човешки животи, факт, имаме наистина жертви към момента. Въпросът е тази инфекция на практика за България, пак ви връщам към първия въпрос, нещо ново ли е? Трябва ли от това нещо да се превръща в някаква медийна сензация от гледна точка на тревогата? Не бих казал. Имало ли е предишни години заболели? Имало ли е предишни години смъртни случаи? Както и в анонса, който вие направихте в началото, и от краткото въведение, и от изказванията на други водещи експерти в тая област, тук бих си позволил да цитирам думите на професор Ива Христова. Както стана ясно, това не е нещо, което се случва за първи път. И назад в миналото също е имало потвърдени случаи на тази инфекция. Другото нещо, което обаче може би е също така важно да се отбележи, че това, че ние разполагаме тук, т.е. ние сме ендемични до някъде, ние срещаме в България основните и вектори на това заболяване, и резервуари на това заболяване, това не означава, че всяко едно ухапване от тези комари неминуемо ще доведе до развитие на западно-нилска треска. Както не всяко едно... Вярно ли, че минава безсимптомно при 80% от хората? Както, нали, не всяко едно ухапване от кърлеж води до развитие на лаймска болест. Да. Въпросът ви е изключително важен. Защо? Защото в 80% от случаите, говорим за един огромен процент, в който дори и да се стигне до там, че човек да бъде охапан от съответния комар, и дори този комар да е носител на съответния вирус, на вируса на Западен Нил, в 80, дори над 80% от случаите по различни литературни източници, този човек или въобще може да не разбере, т.е. инфекцията да премине изцяло безсимптомно, или с някаква много лека грипоподобна симптоматика. В 20% от случаите се стига до развитие на някаква симптоматика. Т.е. човек може да усети, че има някакви симптоми, които се проявяват в главоболие, общо отпазна, остадно-мускулни болки, подути лимфни възли, като 50% от тези 20, реално тези проявили някакви симптоми, могат да развият и някакъв бързо преходен, малко папулозен обрив. И само в под 1% от случаите, най-грубо казано около процент от случаите, се развиват именно тези тежки осложнения, засягащи централна нервна система, които могат да протекат под формата на енцефалит, менингит или менингоенцефалит. Смъртността, независимо от това до каква степен се провежда лечение, колко адекватно е проведено това лечение, се движи между 5 и 15%. Сега тук говорим за жертви над 65 годишна възраст. Тази смъртност, това е рискова група ли е, възрастните? Както виждате, говорим за смъртност между 5 и 15%, т.е. много широко като процентно съотношение. Да. Именно тези 15%, понякога те могат и да бъдат надхвърлени тези 15%, по-високата смъртност е именно при пациенти, които са в напреднала възраст. Говорим като рисков фактор за развитие на някакви осложнения и рисков фактор за развитие на смъртност, летален изход при тази инфекция, съставлява възрастта и, разбира се, придружаващите заболявания от страна на дихателна, сърдечно-съдова, нервна система, които могат да са предразполагащи фактори за развитието на други осложнения, не само в асоциация с този вирус. Доктор Вълков, на финала сме на нашия разговор, да обобщим симптомите, какви са, обрив казахте. В 50% от случаите при тези пациенти, които
са проявили някаква симптоматика, да, може да има обрив. Но водещото при тези и проявяващи симптоми са неспецифични симптоми, изразяващи се в главоболие, фебрилитет, ставно-мускулни болки, отпадналост, повишени подути лимфни възли, диспептични оплаквания от порядъка на гадене, повръщане или диарейни изхождания. Тоест един конгломерат от оплаквания, които са неспецифични, човек не винаги може да ги асоциира с това нещо. Нещо да, не с толкова сериозна, да, с такава сериозна инфекция, да, или не може да предположи на къде биха могли да са, да са, да тръгнат нещата. Може да са симптоми на редица други неща. Като COVID, например. Да. А изследване, ако решим все пак да проверим, как PCR ли е, какво има няколко възможности. В повечето случаи се прави серологично изследване, с което се доказват специфични антитела срещу съответния вирус на западен Нил. А при пациенти, при които са проявили неврологична симптоматика, при които са проявили неврологична симптоматика под формата на менингити или менингоенцефалити, основният материал за изследване остава гръбначно-мозъчната течност, т.е. ликвора, в който също могат да бъдат изследвани наличието на специфични антитела, но в него може да бъде пуснат и PCR за доказване на вирусна нуклеинова киселина. Добре, и финал с превенцията. Чухме вчера репеленти, комарници в домовете ни. Какво? За съжаление, няма нито специфична профилактика в лицето на ефективна ваксина, нито ефективен противовирусен препарат. Така че най-важните мерки по отношение превенцията срещу развитието на подобно заболяване, това е борбата с вектора на това заболяване, именно комарите. Във всякакъв вид мерки. Да. А лечение има? Лечение, това се опитвах да кажа, че нито имаме ефективен противовирусен препарат, нито има ефективна ваксина. Лечението е свързано изцяло. Вече заболяване има как да лечението е свързано, да, лечението е свързано само с провеждане на патогенетична и симптоматична терапия, но искам да кажа, че процентите, в които се стига до развитие на менингоенцефалит, да, смъртността се движи между 5 и 15%. Но ако човек развие нещо подобно и не са стигне до летален изход, изходът от това заболяване в повечето случаи е благоприятен. Благодаря ви още веднъж, доктор Вълков, за този разговор.